Днес ще си говорим за увереност и по-точно как да си уверен в себе си, независимо от ситуацията. Това е една тема, която смятам, че ще бъде интересна на всеки, който гледа, защото кой не иска да бъде по-уверен в себе си. И преди да започна, искам да кажа, аз не съм експерт, не съм някакъв гуру, аз съм човек, който сам минава по пътя, учи се от грешките, чете постоянно и търси начин да се развива. В този ред на мисли ще ви споделя нещо за мен, което не много хора може би знаят. Отвън, поне с хората, които съм си говорил, по-близките ми хора, изглеждам все едно съм уверен. Хората казват, ти си наистина много уверен. Обаче, има ситуации, в които не съм уверен. И ще ви споделя една такава, и това е всеки път, който става въпрос за срещи с непознати хора. Или като цяло, като трябва да говоря с непознати хора. Тогава ми се обръща стомаха и ми е изключително трудно да завързвам нови запознанства. Въпреки че хората, които наистина ме познават добре и от години, ще се очудят много на този факт, защото аз съм много комуникативен, много експресивен, много усмихнат и като цяло много общителен и топъл човек. Но когато става въпрос за непознати хора, съм изключително неуверен в себе си. Не знам до каква степен го прикривам и до каква степен не, но ви го споменавам, за да видите първо, че аз съм човек като вас, как и аз търся все още отговорите на много от въпросите в моя живот и в същото време как увереността работи. После като навлезем малко по-детайлно, ще разберете какво точно имам предвид. Какво означава да си уверен? С тази графа представям как повечето хора виждат увереността. А именно като нещо, което го надграждаш, нещо, което вземаш повече и повече и повече от него, докато в един момент не стигнеш крайната си цел. Тоест, според това как повечето хора виждат увереността, ти си уверен примерно на 10%, после ставаш уверен на 20%, на 30%, 40% и така всеки един от нас се бори да стигнем до 100%. Но тази логика, това мислене за мен не е много правилно. И сега ще ви кажа защо. Увереността реално не е нещо, което можеш да надграждаш. Не е нещо, което с опита си, с преживяванията си ти надграждаш. Увереността е нещо, което или го имаш, или го нямаш. И истинският смисъл на думата увереност не е всъщност човек, който е уверен, е човек, който не изпитва неувереност. Това не е нещо, което постигаш от 0 до 100 и с леки стъпки стигаш до крайната си цел. Това е нещо, което или го имаш, т.е. или го нямаш. И сега ще ви обясня защо мисля по този начин и защо това е всъщност по-здравословен начин да погледнем над увереността и да я разберем по-добре и самите себе си да се почувстваме уверени в, дай Боже, всички ситуации. Представете си една жена, тя или е бременна, или не е бременна. Тя не е 10% бременна, 20% бременна, 30% бременна, до 100% бременна. Тя или е бременна, или не е бременна. По същия начин увереността е абсолютната липса на неувереност. Самочувствието е абсолютната липса на несамочувствието. Не знам дали ме разбирате. Ние всички, поне такава е моята философия, ние всички сме родени, за да сме щастливи. Ние сме родени, за да сме уверени. Ние не се раждаме от отробата на майка ни неуверени в себе си, неекспресивни, тихи, комплексирани, срамежливи. Ние сме на 100% щастливи, на 100% уверени, на 100% експресивни. Но живота ни се стича така, заради социални норми, заради преживявания, които имаме, ние се затваряме все повече и повече в себе си. Тоест, нашия дефолт, нашата база е да сме щастливи и да сме уверени. Обаче има някои неща, които в повечето случаи ние самите се спираме да сме такива. Именно това имам предвид с увереността. Реално, ние се чувстваме уверени тогава, когато премахнем цялата неувереност в себе си. Тогава, когато всъщност си позволим да сме уверени. Тоест, ако се чувстваме уверени в една среда, то не е защото тази среда имаме примерно супер много опит или с опита, защото сме добри в това, което правим, ние сме уверени. Това е по-скоро защото ние с времето сме допуснали, сме се оставили да сме уверени. Ние сме премахнали неувереността, разбрали сме, че няма за какво да сме неуверени. Именно за това
е следващия слайд, който говори за ситуационната увереност. Какво значи това? Много от нас не сме на 100% неуверени. Тоест имаме ситуации, в които сме наистина уверени и 100% себе си. Тук дал съм за пример, примерно работното място, когато играеш някакъв спорт, примерно футбол, и когато си с приятели. Реално на работа, ако си от известно време, ти си 100% уверен, защото имаш опит, може би знаеш как да вършиш работата си добре. Но именно това е капана, в който ви предупреждавам да не влизате. Не си уверен, защото имаш супер много опит и знаеш как се върши работата. Уверен си, защото с времето си позволил да бъдеш уверен, какъвто ти всъщност си вътре в себе си. Увереността е липсата на неувереност. Надявам се да го разберете на 100%, затова ще го повтарям няколко пъти в това видео. Вие самите определяте дали може да сте уверени. Колкото и странно да звучи, и налудничаво даже, вие може да сте уверени още от първия си ден на работа. Уверени в самите себе си. Защото в случая какво става, когато отидете на работа? Понеже вие имате 0 опит, вие свързвате този опит с самите вас. Тоест, вие, щом имате 0 опит, в тази среда вие също сте 0. И това е най-голямата грешка, която допускаме. Е, че ние съдим себе си спрямо дадената ситуация и реално в колкото повече нови ситуации се вкарваме, толкова повече се чувстваме като 0. Именно за това, за мозъкът е абсолютно страшно и направо опасно да ни вкарва в тези нови ситуации, защото ние свързваме нашият опит, нашите умения с самите нас. И ако трябва да си дадем оценка от 0 до 10, и в офиса, където никога не сме ходили още, ние имаме 0 опит, следователно ние самите имаме оценка 0 за себе си. Самочувствие, увереност, самооценка, това са абсолютни синоними. Надявам се разбирате на къде бия. Именно за това, примерно, когато си добър на футбол, ти си уверен. Уверен си в себе си. Тук не говоря за увереност в уменията ти по футбол. Говоря за увереност в самия себе си. По начина, по който се чувствате. Много добре знаете и съм абсолютно сигурен, че имате моменти в живота си, когато не се чувствате добре. Не се чувствате на 100% уверени, не се чувствате на 100%, че вие може да бъдете себе си в дадената ситуация. Именно за това говоря. Не говоря за самите умения. Говоря за увереността и за доброто ви ментално здраве и щастие. За това е цялото видео. Именно за това, примерно в ситуация, където сте с приятели, понеже сте прекарали супер много време с тях, минали сте през безброй ситуации и вие лека по лека сте се отпуснали, именно за това с вашите приятели се чувствате много добре. Чувствате се абсолютно уверени и по такъв начин, че можете да бъдете на 100% себе си. Реално, това съм осъзнал аз поне, най-хубавите ни ситуации, най-хубавите среди, в които може да се поставим, когато сме 100% себе си. Когато чувстваме, че можем да бъдем 100% себе си, съответно сме 100% уверени и 100% щастливи. Проблемът идва, когато ние съдим самите себе си и ни е страх да покажем истинската си същност. Именно оттам идва неувереността. И като цяло, много добър пример, само да изчистя малко дъската, ако имаме 0 опит в нещо, ние можем да се чувстваме 10 от 10 в себе си. Това, между другото, е много добра практика през различни периоди през деня, различни моменти, когато се сетите за това. Почувствайте как се усеща вашето тяло и му дайте една оценка от 1 от 10. Ако направите тази практика достатъчно дълго време, ще видите, че през много големи периоди от нашия ден ние не се чувстваме на 100%. Именно това е над което трябва да работим, да се освободим от него. Но това беше кратка вметка. Реално, дори с 0% опит, можеш да бъдеш 10 от 10. Как става това? Реално, отиваме първи ден на работа и имаме 0 опит в тази дадена сфера. Самия факт, че приемаме, че имаме 0 опит, примерно дори се смеем на себе си, че имаме 0 опит и сме уверени в това, че имаме 0 опит в тази работа, ще ни накара да се почувстваме 10 от 10. Тук ми лагна малко. Ще го повторя.
ако сме уверени в това, че имаме 0 опит в дадена сфера, тогава ще сме уверени така или иначе. Проблемът е, че ние свързваме нашия опит в дадено нещо, нашите умения, с нашата увереност. Тоест, ти на работа не можеш да си супер уверен в себе си, докато не станеш менеджер, докато не знаеш абсолютно всичко как се прави. На футболното игрище не може да си експресивен, не може да си шумен, не може да се забавляваш на 100%, ако не си от най-добрите играчи. С приятелите си по същия начин. И това е нещо, което аз ви казах, че се мъча с него. Приятелите съм абсолютно експресивен, абсолютно себе си, смея се, забавлявам се, усмихвам се. Но когато става въпрос за непознати, понеже, да кажем, не съм си доказал сам на себе си, че тези хора ме харесват и ме приемат, аз, примерно, вместо 10 от 10 се чувствам 5 от 10 уверен. И това е нещо, над което казах ви трябва да работя. И именно как се работи на тези неща. Както ви казвам, във всяко видео има една практична стъпка или 2 или 3, защото гледането на видеа само по себе си не постига нищо. По-скоро как постигаме успехи е като действаме, като практикуваме, като работим върху себе си. Практичната стъпка е shadow въпрос. Това може да не ви е ясно, ако не сте чели Карл Юнг и не сте чували за неговата работа, но shadow е тази част от нас, която стои в сянката, буквално превод на shadow от английски. Всеки един от нас има такава тъмна страна, така да я наречем. И самия факт, че ние се чувстваме по такъв начин и действаме по такъв начин, означава, че част от нас всъщност и харесва начина, по който се държим и се чувстваме. Не знам дали го обясних достатъчно правилно, но има една тъмна част от нас, която всъщност и харесва това, което се случва в нашия живот. Примерно, всеки ден плачем за нещо. Съзнателно си казваме, това е супер странно, аз не трябва да плача, трябва да съм щастлив. Обаче, подсъзнателно, където всъщност стои този shadow, има част от нас, която харесва да плачем. Малко като мазохист, който харесва ние да страдаме. Ако не беше така, ние нямаше да го правим. Но понеже shadow-а, който остава в сянката и ние не сме запознати с нашия shadow, именно заради това не разбираме защо правим нещата, които правим и защо продължаваме да се чувстваме по един и същ начин, в продължение на години, повтаряме едни и същи цикли и не може да се освободим от тях. В този ред на мисли, shadow въпросът е какво представлява това. Това е да се зададем въпроси, които ще ни вкарат във възможно най-лошият сценарий. Това може да ви звучи негативно и може би е в разрез с позитивното мислене, които изповядват други хора в интернет и по курсове, семинари и така нататък. Но какво правят всъщност тези shadow въпроси? Те вникват дълбокото и ни карат да усетим какво би било в най-лошия случай. Когато усетим какво би било в най-лошия случай, разбираме, че нещото, от което ни е страх, е просто едно чувство. Тук пример съм сложил тази картинка, където му се подиграват на човека, че е лузър. Реално това е един от най-големите ни страхове като социални животни. Това е другите хора да ни отхвърлят, да ни се подиграват, да ни се присмиват. Именно за това един добър shadow въпрос би бил: какво, ако всички ти се подиграват? Как се усеща това? Замислете се за един момент. Просто затворете си очите и си помислете. Примерно, ако сте ученици още, отивате на училище. Какво ще стане, ако излезете на дъската, тръгнете да решавате задача по математика, не успеете и целият клас ви сочи с пръст и ви се подиграва, и ви се смее? Аз завърших училище преди 5 години, но самата мисъл за това нещо изкарва някакви емоции в мене, които не са преработени. Това е като цяло целта. Целта е да се освободим от емоциите, защото емоциите всъщност отсветяват нашето преживяване от живота и те контролират всъщност и нашите мисли. Тоест с тези shadow въпроси ние предизвикваме нашата тъмна страна и предизвикваме тези чувства, които сме затворили в самите себе си, които са заседнали дълбоко в нас и които всъщност ръководят живота ни. Представете си просто как ви се подиграват хората. Представете си, няма значение какво е в дадената среда, кое е най-лошото нещо, от което се страхувате. Примерно на работа да ви отхвърлят, да ви мислят за глупаци, във футбола да кажат, че сте неатлетични, че сте дебели.
приятелите да ви кажат, че си много странен, си много кринч. Ще ви дам, естествено, на мой гръб един пример с самия себе си. Както ви казах, мене ме е страх от непознати. Нещо гадно, което може да се случи за мен, е да вляза в една група от непознати и това да съм аз. Да съм отхвърлен от всички останали. Това е един страх за мен и в момента ще ви демонстрирам как аз поне работя на това. Представям си тази сцена, представям си всички детайли от нея и това възбужда някакво чувство в мен. Обикновено аз го усещам в корема, в гърдите и това чувство, как може да го освободим, не е да се опитаме да го махнем. Идеята е просто да го усетим. Чувствата просто искат да се тръгнат от нас. Те самите го искат. Това, което ние правим, ние постоянно се разсейваме и не им даваме време и място те да си разиграят филма, така да кажем. Чувствата искат да бъдат почувствани. И повярвайте ми, ние носим в себе си чувства от години. Това, което ви обясних тук, което ви казах като личен пример за самия себе си, само да се мръдна малко, това е нещо, което мисля, че съм го преживял. Не съм на 100% сигурен, но в училище и в футбола, където съм тренирал, съм имал такива ситуации, където съм се чувствал ужасно. Но понеже тогава не съм го изживял на 100%, защото не съм знаел как, сега реално то си е останал в мен и подобни ситуации предизвикат абсолютно същото чувство, обаче по 10, защото то вече се е натрупало в самия мен. Да, просто то се усеща. Когато имате такива чувства, колкото и лоши да са те, между другото лоши чувства няма, има чувства, но колкото и да са лоши тези чувства, както ги наричаме, просто постойте малко с тях, колкото можете. Дори и сълзи да почнат да ви текат, няма абсолютно никакво значение. Дори да се ядосвате, блъскайте, тръшкайте, естествено, ако не влияете на другите, на околната среда. И това чувството, което трябва да гоним, е всъщност едно облегчение. Това е най-важното нещо. И замислете се, ако сте облегчени във всяка една ситуация, където и да отидете. На работа, на спортното игрище, с приятелите, ако сте облегчени, много добре знаете какво е, когато се наплачеш, примерно, колко си облегчен. Или когато си се притеснявал за някаква ситуация, се страхувал и всъщност се е оказал, че нямало за какво. Всеки от нас е изпитвал това облегчение и се усеща направо страхотно. Именно това облегчение води до едно страхотно спокойствие. Представете си как бихте живеели живота си, ако сте постоянно в мир със себе си и постоянно спокойни и облегчени. Тогава няма нужда даже да говорим за увереност. Увереността ще съществува във всяка една ситуация, както казахме. Увереността ще бъде навсякъде с вас. Независимо къде сте. Проблемът е, че когато влизаме особено в нови ситуации, усещаме неизживяните емоции в самите себе си и това ни кара, примерно, тялото ни да се стегне. Ние самите да се стегнем, да ни идват думи в главата, да не можем да сме достатъчно харизматични. И именно това е, над което трябва да работим. Теоретично, вярвам го на 100%. Ние сме родени уверени. Ние сме родени щастливи, ние сме родени с всичките хубави неща. И теоретично, след много работа върху самите нас, ние можем да сме уверени независимо от ситуацията.